Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Види. Вие сте с поредното издание на предаването Пресеща точка, в което този път ни гостува кмета на община Кула, доктор Владимир Владимиров. Добре дошли. Добре, заварил. И за много години, както се казва, през цели януари. Благодаря. Да е спорна, да е добра. Да сме здрави всички. За събеседник няма да го представям, той много пъти е гостувал в нашите студия. Ще кажа, че е втори мандат кмет на Кула, издигнат от политическата сила ГЕРБ, носител на националния приз кмет на годината в областта на малките български общини. Лекар е, хуманитарен, завършва Висше медицински институт в Плевен, след това магистър по медицина, работил е в болницата в родния си град, бил е завеждащ на филиал за спешна медицинска помощ, семейен, двама синове. Продължава да е така. Не сте ни гостували от Кулския палеир миналата есен. Каква беше изминалата година за община Кула и за вас в личен план? За община Кула прочетах, че е приключила без задължения към доставчици и външни изпълнители на услуги. Да, това е така. Община Кула до сега не е имала задължения, до сега не сме имали финансови проблеми. Продължава да бъде така и през 2018 година. Това, което беше заложено като бюджет в бюджета за 2018 година, е изпълнено, което означава, че в крайна сметка добре сме си преценили и сме си разположили парите в времето. Успели сме това, което сме заложили, да го изпълним. Не сме надскочили себе си. Разбира се, може и по-добре, но за това са и следващите години, 19-та, 20-та и така нататък, за да има и да гони общината все по-добри и по-добри показатели. Разбира се, парите са това, което е абсолютно необходимо, за да бъдат услугите, които предлага общината на своите граждани, във все по-голям обем, в все по-добро качество, защото в крайна сметка това е смисъл на съществуването на общината, да предоставя услуги на своите граждани. А в личен план, все забравям да питам събеседниците си в личен план каква беше. В края на крещата от това много зависи и доколко е успешна дейността ви, която извършвате като кмет на общината. Това беше в личен план, разбира се. Благодаря. Здрав съм. Здраво и семейството ми. За мен това е достатъчно. Всичко останало зависи от амбициите, желанията и възможностите на всеки един човек, така че разбира се, може и по-добре, но в личен план нещата също се развиват добре. Онзи ден гледах един от служебните премиери на България и дългогодишен кмет на София, Стефан Софиянски. С неговото виждане, което ме впечатли в него, че е един от малкото хора, който се сети за въвеждането на това втората степен на управление в България, т.е. областните. Да. Не знам дали сте го гледали, аз го не, не съм го гледал. Той изказа мнението си, че областните управители трябва да бъдат, да се въведе изборно начало. Друг е въпросът колко области трябва да има в България, че тези области трябва да разполагат със собствен бюджет и че трябва да поемат държавните функции, които сега ги изпълняват общините, пък общините да останат
да изпълняват основните си функции в сферата на услугите на населението, което е основното им задължение. Разбира се, това много... вече си е въпрос на управленско решение. Да, да. Дали ще бъде двустепенно или тристепенно управлението на една държава. Не. В България е прият модел, нали, общини и държава. Има някои държави, в които областният управител има значително по-разширени функции, делегирани функции. Да, така е в някои държави, областни изпълнява тези държавно делегирани дейности на общините. Той ги контролира, той ги финансира. Пропуснахме май този модел Европа на регионите, имаше едно такова. Но, но пък то това в... Против. Това пък преминава и през необходимите конституционни промени, така че да... Все още, малко... даже една от европейските програми в момента се казва региони в растеж, така че бъдещето все пак на регионите и държавата, както и Европейския съюз, са сбор в крайна сметка от общини. От общини. Не ми е работа. Извинявам се за отклонението. Успешен ли, полезен ли се оказа проектът, изпълнения чист и зелен живот, през който не само получихте сметосъбирачна машина, общинска и техника за почистване, но пък и това ви даде възможност да разкриете и нови работни места, колкото и да са малко на брой. Разбира се, ще започна отзад напред с работните места, които се разкриха. Това са 5 нови работни места, които са устойчиви и трайни. Не, не временни, а на постоянни по програма. Това са постоянни работни места, което за община Кула всяко едно работно място е ценно. Едно да е, да не говорим за 5. Няколко години преди това беше създадено общинското предприятие, което започна с други 15 човека, които също са на постоянни работни места. И ако преди в съществуващото, преди това търговско общинско дружество не взимаха заплати редовно, стигаха и до запори на сметки от страна на НОИ заради неплатени осигуровки и така нататък, мога да кажа, че от 15-та година, когато започна да функционира това предприятие, до сега те си получават съвсем редовно заплатите и разбира се, това се отразява в крайна сметка и на тяхната работа. Те са по-спокойни по този начин, вършат тази работа, за която са назначени и би трябвало всички дейности, нали, да върват в този порядък. А важна ли е тая придобивка за общината? А сега вече собствено. Специално разбира се, че това е много добра придобивка за общината, защото от тази сметосъбираща машина, от контейнерите за смет, които бяха получени по този проект, машината, която чисти мете улиците, полза и се имат и се възползват всички граждани и на Кула, и на съставните села на общината. Улесни се сметосъбирането по този начин, сметоизвозването по-редовно, прави се съвсем редовно по график сметосъбирането, така че не би трябвало хората да бъдат недоволни. Разбира се, винаги съм казал, че може и по-добре, но в крайна сметка община Кула никога не е кандидатствала и не е изпълнявала проекти и програми, които така, както се казва модерно, да нямат своята устойчивост във времето. Така че това беше един съвсем полезен за общината проект, който улесни, модернизира
целият този процес по сметосъбиране. А чрез този проект е останало нещо, което се вижда, което ще работи в годините, което се нарича устойчивост, ама пък е неразбираема за много. Точно така. Извинявам се, не сме обсъдили един въпрос в предварителния ни разговор за това ваше участие тук в предаването. Дойде ми на ум да ви питам. Обществена тайна е, че служителите в общинските администрации на много места работят на границата на минималната работна заплата. Сега се очаква от 1 януари, не очаква се, то трябва да вече да е факт, повишението на заплатите на държавните служители по решение на Министерски съвет. Доволни ли са от своите трудови възнаграждения служителите в общинската администрация в Кул? Така да го задам най-меко. Ами на този въпрос би трябвало да отговорят те, защото те ще отговорят най-вярно и най-правилно, ако са искрени, разбира се. Определено аз виждам и смятам, че заплатите в общинска администрация са доста ниски, защото в последните години, последната година и половина, която през 6 месеца скачеше минималната работна заплата, да. В един момент се оказа, че специално сега от 1 януари 2019 аз имам някои и то не младши специалисти, старши специалисти, които са с работна заплата 550 лева, мога да го кажа открито, което е под минималната. Тези, които ръководят някои от програмите по развитие на човешките ресурси, където се назначават хора с временни трудови договори по различни програми. В крайна сметка този, който координира програмата, който прави счетоводството, отчита всичките тези тази програма, се получава така, че той взима реално по-ниска заплата, отколкото някои от назначените. Наетите по програмата. Наетите по програмата, което е така силно демотивиращо. Имаше преди 3 години един момент, в който така лично аз бях горд и доволен, че заплатите в общинска администрация в Кула бяха над средното равнище за областта, докато в момента сме изпаднали горе-долу към минимума. Разбира се, смятам да го коригирам и ще го коригирам от началото на тази година. Добре, но тия скокове в минималната работна заплата, които дават и отражение на върху средната за страната, знаем в какво икономическо състояние нашия регион и в частност община Кула, но все пак те не зависят от вас като работодател, защото вие сте и работодател, нали така? И най-големия в общината. За съжаление. За съжаление, да, точно и аз това ще я лепя. Как реагира един работодател в такава... Още повече, че вие сте общинска администрация. Как на тия промени галопиращо увеличение на минималната работна заплата, което... Всички знаят, нали, от няколко години не беше компенсирано това увеличаване на минималната работна заплата. И това ставаше всъщност с дофинансиране на държавно делегираните дейности, дофинансиране със собствени приходи, защото наистина, пак казвам, трудно е да мотивираш един човек, специалист, да остане в администрацията, да взима ниска заплата при положение, че той има възможност да отиде на друго място, така. След като вече се е обучил, след като е придобил достатъчно квалификация
и върши качествено работа, може да отиде на друго място за заплата, която е двойно по-голяма, примерно. И без това се опитваме да задържим по всякакъв начин младите хора, младите семейства, за да се противопоставя по някакъв начин на този демографски срив, който е в общината, в областта и в цялата държава, в крайна сметка. Така е. Пак ще се върнем на един друг трансграничен проект, Пребори горските пожари, по който пък имате вече противопожарен автомобил, специализирано облекло, оборудване, доброволческия младежки отряд. И той ли се оказа? Доброволческия противопожарен, извинявам се за грешката. Да, всъщност точно така е. Това е доброволчески екип, отряд, както и да се нарече, който от 15 човека, които по този проект бяха обучени. Проектът специално е за горските пожари, против горските пожари, тяхната превенция и съответно борбата с пожари. Но заедно с това, освен пожарни автомобил, тази аварийна група от 15 човека, доброволна, доброволческа, по проекта получи цялото оборудване, което е необходимо не само за горските пожари, но включително за различни бедствия и аварии. Освен личното облекло, бутуши, каски, беше закупена всъщност радиочастота и всеки е с радиостанцията за комуникация помежду си. Освен това, те са оборудвани и с 15 моторни резачки, 15 помпи за борба с наводнения. Така че това също е един полезен проект, който ще дава възможност в крайна сметка при тези бедствия и авария в първия момент знаем, че трябва да си помогнеш сам. Да можем ние, колкото се може да реагираме на такива ситуации, вече втория, третия, седмия ден след една такава авария идват и други помощи, нали, но първите дни трябва да се реагират. Да разчитаме най-вече на себе си. Какво стана с намерената ви, това го споделихте при предишното гостуване тук в това студио, за ремонтиране на общинските пътища до Старопатица и Цар Петрово, както и за планирания ремонт на читалищната сграда? Докъде стигнаха тия? За двата пъти, за Цар Петрово и за Старопатица, вече аз много пъти съм отговарял, защото така доста се проточиха във времето тези проекти. Всъщност това е проект, който община Кула ще изпълнява и ще изпълни по програмата за селските райони. Най-напред, след като бяха проектирани, бяха подготвени документите за кандидатстване по тази програма, около близо година след внасянето просто нямаше класация на проектите, които ще бъдат одобрени, които ще бъдат финансирани. След като вече бяха класирани, разбра се, че ще бъдат финансирани тези два пъти, отново имаше по различни причини забавяния от фонд земеделие. Но така или иначе, до август месец 2018 година, някъде около 20 август 2018 година, община Кула вече беше избрала изпълнител на този проект, след като бяха одобрени средствата. На 20 април, всъщност, на 20 август, прощавайте, 2018 година, бяха внесени документите с вече новата договорена сума с изпълнителя и трябваше и в момента все още чакам
анекс от Държавен фонд земеделие за новата договорена сума с изпълнителя. Има избран строителен надзор, има избран авторски надзор и предполагах, че най-късно около Коледа, преди Коледа, все пак ще се добера до този анекс. Но мина Коледа, мина Нова година, надявам се до края на януари да бъде подписан този анекс. Съответно да бъде поискано авансовото плащане, то е половината от сумата, да бъде преведен аванс и реално с пукването на пролета, с първите дни, които позволяват да се работи на открито, защото това са пътища, да започне реалното изпълнение на проекта. С надеждата до края на 2019 година да бъде завършен, приет, разплатен и всичко да бъде както... А читалищната сграда? За читалищната сграда в момента е спряно изпълнението на проекта заради зимните условия, въпреки че те повечето са от мерките са вътре в самата сграда, но там основен ремонт се извършва на покрива. Временно са спрени строителните дейности с оправянето на времето да минат зимните месеци, ниските температури, валежи, такива неща, ще бъде възобновен. Там малко по-бавно вървят нещата, но се надявам и там ги докараме до сполучли финал. А като цяло, какво е изпълнението, оценката ви за изпълнението на строителната програма на общината за миналата година? И успяхте ли да намерите или пък поне да разберете откъде да намерите средства за основното обновление на терена, дето се провежда Кулския панаир? В началото на нашата среща аз споменах, казах, нали, че бюджет 2018 е изпълнен в това, което е заложено, включително и като строителна програма е изпълнено. Всъщност за 2018 година имаме преасфалтиране на улици от градската мрежа на Кула. Това нещо е извършено, прието е, разплатено е. Беше подменен една от улиците водопровода. Там всъщност вървяха водонапорен и такъв водопровод с налягането, което е в градската мрежа, е около 560 метра двоен водопровод, беше подменен също и сега за 2019 година тази улица вече е заложена за асфалтиране. Но другото нещо, имаше детска площадка в Големаново, беше направена и ремонт на автоспирката, която е в Кула, защото в крайна сметка тя така стоеше в центъра на града, ми използваема една барака от старите тип пазар на ТКЗС, доста ръждива, доста неугледна. В момента е готова вече новото помещение, което смятам, че така тези хората, които чакат, нали, сега в зимните месеци автобуса, ще бъдат доволни, защото е отопляема и съвсем прилична. О, дори и отопляема. Разбира се. Освен, че ще са на завет, значи ще им бъде и топ. Значи ще бъдат доволни. Освен, че ще бъдат на завет, има сухо, ще могат и да не мръзна. Добре. Преди малко казахте, че около Коледа така и не сте дочакали ония договор за пътищата, анекс по-точно. Но пък Министерският съвет ви отпусна 1 милион и 300 хиляди лева.
половината от които, поне такава е информацията, се предвиждат за основен ремонт на общинската административна сграда, останалите за изграждането на нов гробищен парк. Очаквах ли ти тези средства и имахте ли предварителна подготовка за какво ще бъдат използвани тези пари? Разбира се, ще започна, нека да започнем най-напред с административната сграда. Това не е, искам да уточня, че не става въпрос за сградата на общинска администрация. Това е сградата в съседство на бившето АПК, което е било в Кула. Сградата е общинска, но в тази сграда са разположени всички държавни структури. Там е бюрото по труда, там е агенцията за социално подпомагане, там е земеделската служба, да, там е пробационната служба. Значи за тази сграда става въпрос. Точно така, за тази сграда става въпрос. Там също работи кухнята, която изпълнява проект за топъл обяд и общината по проект дава безплатен обяд на 60 човека в общината. Не става въпрос за административната сграда за кметството. Извинявам се, не би била точна информацията. Нищо, нека да го чуят хората, защото някак продължават да смятат, че става въпрос за кметството, въпреки че няма нищо лошо според мен. И там да се направи. И трябва и ще се направи в един добър момент и там ремонт. Сега за тази сграда, тя е проектирано да се отоплява с котела с парно във времето, и котела е изхвърлен, и радиаторите и тръбите са изнесени, продадени, дограмата е стара, не е санирана сградата, самото ЕО системата, която е там, не издържа, е проектирана вече за осветление, не за отопление. Постоянно създава проблеми. Електрическата мрежа, която е, да не говорим, че като е студено, вече и ВИК инсталациите през студените месеци, когато се заредат няколко от така наречените ледени дни, започва да замръзва. Други проблеми, покрива тече, въобще една неуютна сграда, която все пак помещава тези служби, които са в услуга на гражданите. И мисля, че след ремонта ще бъдат доволни. Не само тя всъщност не се прави за служителите, които са там, а се прави за всички хора и тези, които отидат там да си получат един или друг документ в бюрото по труда или в Агенцията за социални помощи, също ще останат доволни. Разбира се, тази сграда беше подготвен проекта с идеята отново да се кандидатства по енергията, по програмата за селските райони, защото ние там сме допустими в тази програма, или евентуално след като излезе втория прием на програмата за селските райони, се оказа, че може да се прави ремонт на общински сгради по тази програма, но трябва в нея да няма наематели, въпреки че от така наречените наематели на община Кула, пак повтарям, са само държавни структури, които по закон не плащат никакъв наем, но така или иначе това щеше да доведе до неодобряване на проекта. Е проектирано и е заложено отоплението да бъде отново на цялата сграда с възможност да се раздели по етажи, по служби и съответно потреблението, консумацията на топла енергия. Заложено е ВИК, подмяна на инсталацията, на ЕО инсталацията,
санирането, подмяната на дограмата и това за сградата. За гробищния парк също не е изненада, защото в крайна сметка проектът за този гробищен парк е работен преди 4-5 години. Има нужда от такъв гробищен парк общината, затова, защото в старите просто няма място. Това, разбира се, е направено с одобрението, с разрешението на Общинския съвет. Ние смятахме отново да кандидатстваме по програмата за селски райони, защото имаше една от подмерките, гласеше точно обществени места за широк обществен достъп. В крайна сметка, според мен това отговаряше, но в последния момент отново гробищните паркове бяха изхвърлени от възможностите да бъдат финансирани по тази програма. В годините сме търсили винаги начин за финансиране и в крайна сметка аз съм доволен и съм благодарен за тези пари, които бяха отпуснати целево, точно и само за гробищния парк и за ремонта на тази сграда, защото и двете неща са необходими. Ай, дълго сте ги чакали и сте се подготвили за това. За това финансиране. Нещо, което не е в правомощите на общината, но пък все пак е станало факт. Дългоочаквания ремонт на пропаднали участък на пътя Видин Кула приключи. Слава Богу. Имате ли информация дали Агенция пътна инфраструктура предвижда и цялостен ремонт на пътя от Видин до Кула и до Връшкачук, който е си се води и международен? Той не само се води, той е международен. Да, въпреки че аз винаги съм казвал, че един човек като ходи по пътя, никой не се замисля според мен и не е нужно. Този асфалт, който гази или тротуар, дали е собственост на общината и общински, или е държавен. Според мен общината също е в държавата, ден от нас. Разбира се, в крайна сметка той трябва да ходи по асфалт, който няма дупки и плочки, които като стъпи на нея и е валял дъжд, да не му цапат панталоните или да си изкълчи глезените. Така че аз съм доволен, разбира се, и то съм доволен от името на цялото гражданство на Кулска община за това, че пътя, това свлачище след 3 години най-после беше направено. Знам и че в момента върви проектирането на ремонта на пътя Видин-Кула-Връшкачука. И то проектирането точно на 30 км. Всъщност това проектиране от табелата на Видин до табелата след Кула. Участъка, който е от Кула до Връшкачука, не е включен. Но това са точно 30 км без 50 метра, ако не се лъжа, за които има осигурено и е проведена поръчка и се прави проектиране. А в крайна сметка, както община Кула е направила 1, 2, 3 или 5 проекти, като имаш този проект, в един момент търсиш да го финансираш и да бъде изпълнен, така че се надявам през тази година да бъде готов проектът, защото всъщност не знам кога е срока за изпълнение и да започне избора на изпълнител и живот и здраве да караме по нов асфалт. Един истински международен път. Да.
Ще да ви попитам, написал съм си тук какво, как очаквате да приключи общинския бюджет за миналата година, но вие на два пъти отговорихте. Затова пък другото, би трябвало вече да знаете каква ще е финансовата рамка на новия общински бюджет. Кога планирате да го внесете за разглеждане в общинския съвет? Ами, всъщност днеска е 15-ти. Да. И смятам до края на работния ден да бъде внесен бюджета, вече е готов. Бюджета в България може да бъде внесен до 16 януари е последната дата, в който може да бъде внесен от кмета в предобщинския съвет и общинския съвет вече в законно установен срок 15 дни трябва да излезе вече с решение. Тоест, само да обясня на зрителите, че предаването, това предаване е на запис, уважаеми зрители, и се записа в вторник, точно 15-ти, а това, което го казвате, докато се излъчи предаването, т.е. когато вие го гледате, тези неща ще бъдат готови. Извинявам се. Да, за това се зачудих дали да казвам коя дата е днес. Няма проблем. Но преди 17 часа на днешна дата бюджета на община Кула ще бъде внесен в общинския съвет за разглеждане и обсъждане. В петък 11 януари мина общественото обсъждане в Кула на бюджета. Сега какво мога да кажа? Като сравнение, имате богат опит. Това ви е 8-ми бюджет. Да, като сравнение, всяка година тенденцията е бюджета да нараства с повече или с по-малко. Тази година така има особен раз в бюджета на общината. За това, защото има предвидени доста повече средства и за държавно делегираните дейности, които са и в местни дейности, като значителна част трябва да кажа, че от общата субсидия за държавно делегирани дейности са парите за образование. Там цялата завишението като сума е около 450 хиляди лева за годината, като 70% от тези пари, всъщност 350 хиляди бяха за държавно делегираните дейности и 177 хиляди е завишението в областта на образованието. За 20% увеличение на заплатите на учителите. Завишение има и в областта за здравеопазване, има завишение и в парите за отбрана и сигурност, завишение има и в субсидиите за читалищата, за домовете за социални грижи. За пръв път от 7 години на 8-та година община Кула има и завишение в парите в изравнителната субсидия. Така че също 10% увеличение е заложено на заплатите на общинската администрация в този бюджет. Така че снегопочистването също има завишение в парите за капиталови разходи, също има около 40 хиляди завишаване на сумата, така че не мога да не бъда доволен. Разбира се, щях да бъда по-доволен, ако завишението не беше 450 хиляди, а беше примерно 750 хиляди. Винаги тези пари могат да бъдат намерени ниши места, където са необходими.
То е хубаво човек да е максималист, ама все пак от това, което казахте, означава, че това е 8-ми пореден при вашето кметуване бюджет, един от най-добрите. Да, да, определено. И на фона на всичко това да като финал на разговора ни, ако нямате, разбира се, какво да добавите, каква прогнозирате да е за община Кула тази година и какво да очакваме да се случи през, в общината през оставащите 10 месеца от този мандат на местната власт? Да. Бих казал, че 2019 година така ще бъде една напрегната година. Не само заради това, че ще има през май месец евроизбори или октомври месец, ноември ще бъдат местните избори, но самия бюджет на общината, самата капиталова програма, която е на общината за 2019 година, е доста така, бих казал, амбициозно, доста обекти ще бъдат изпълнявани, а ние сме община Кула все пак, колкото и да изглеждат на гражданите, че много народ работи в тая администрация, хората в крайна сметка не са толкова много. Трябва да се изпълнят, заложени са отново около 1 км улична мрежа за асфалтиране. Също трябва да се извърши на една от улиците подмяна на канализацията, на друга улица трябва да се извърши подмяна на водопровода. Трябва да стартира, да бъдат изпълнени двата проекта, за които бяха отпуснати през декември пари, административната сграда и парк. Предвидени са също през тази година трябва да финализираме да бъде прият вече общи устройствен план на общината. Трябва през тази година ще излезе и проекта за рекултивация на старото депо за твърди битови отпадъци, което беше в Кула. Така че доста обекти ще бъде, трябва да бъдат придвижени, разбира се, без да спира и работата на общината по доста проекти, които изпълнява по развитие на човешките ресурси. Ще трябва общинската администрация да постегне мускули, за да можем в крайна сметка да се поздравим в края на годината с всичките тези придобивки, които ще има община Кула в края на годината. Също не го казах, забравих да отбележа, че програмата, която беше за пребори горските пожари, трябваше да финишира миналата година, 2018 година, но от сръбска страна забавиха доставката на техния противопожарен автомобил и поискахме удължаване на срока за изпълнение на проекта и вече той трябва да приключи края на март тази година, вече 2019 година. Колегите от община Болевец вече са получили оборудването и утре, всъщност на 16-17 е заключителната пресконференция в Сърбия по проекта, с който вече бе трябва да бъдат обявени окончателните резултати. Така че и този проект трябва да го финализираме след 2 месеца. Тоест парите, които са ви отпуснати и в повече, не означават един безкрайен празник, да не цитирам едно заглавие на Хемингуей, а задължават работа, задължават ви да работите повече. Разбира се, в крайна сметка тези пари задължават администрацията да изпълни
това, което в крайна сметка е обещала на своите граждани и то да го изпълни така, че всички да бъдат доволни. Или всички, чак е доста така идеалистично да се мисли, но повечето да са доволни. Пожелавам ви една най-искрено и благодаря за разговори. Ви пожелавам най-искрено пак една успешна година или едни успешни 10 месеца до края на мандата и дано се свърши всичко това, което го казахте. Съм убеден. Благодаря за пожеланието, че ще бъдат напрегнати, ще бъдат, дано наистина да бъдат и успешни. Смятам, че с администрацията, която е доста обучена, знае какво и как да го върши, с помощта на общинските съветници и с гражданството на община Кула, заедно можем да свършим много неща. Още веднъж ви благодаря за този разговор. На вас, уважаеми зрители, ще кажа, че бяхте с поредното издание на предаването Пресечна точка, чиите повторения можете да гледате утре и в неделя от 12.30 часа, а пълният видеозапис на този разговор ще бъде качен по-късно и в сайта 44paralel.com. Пожелавам ви една топла, уютна и спокойна вечер с програмата на телевизия Види.